Здравейте на всички, зайчета! Надявам се, че сте добре. Днес ще играем на мини-играта Rabbit Road. В тази игра въплъщаваме супер сладко зайче с морков, шапка и уши, обърнати назад. Така че, преди да продължим, веднага ви казвам, че под видеото съм поставил защитен линк за игра на Rabbit Road. На този сайт можете да играете и на Chicken Road. Казвам ви това, защото успях да изтегля няколко хиляди евро от този сайт без никакви проблеми. Не ми отказаха теглянето. Докато на други сайтове за онлайн игри понякога ни мамят, т.е. печелим пари, но не можем да ги изтеглим. Така че наистина не се оставяйте да ви измамят и просто играйте на сайта, който препоръчвам. И така, да започваме. Играем в лесен режим за начало. Между другото, това е най-изгодният начин за мен. Играл съм доста игри на Rabbit Road през последните 2 до 3 седмици и наистина, това е начинът, който е далеч най-изгоден. Така че предполагам, че сте разбрали. Вие сте това малко зайче и всеки път, когато вземете допълнителен морков, умножавате първоначалния си залог малко повече. Очевидно, че колкото повече напредвате, толкова по-трудно става да изкарвате пари, така че не трябва да сте прекалено алчни. И затова аз лично предпочитам обикновено да играя на лесен режим с малък залог и да играя за час или 2 всеки ден. Аз си давам време. Не играя на хардкор режим, защото е твърде рисковано. Мога все пак да ви покажа хардкор режима, но ще видите, че се губи бързо. Ох, това е лудост. Леле. Добре, тук имам късмет. Продължавам. Но не. Добре, виждате, имах наистина много късмет. Обикновено. Не се случва така. Обикновено, губя си парите още от началото. Мога да ви покажа отново. Можем да пробваме пак. Ох. Добре виждате. Така че, наистина препоръчвам лесния режим, дори и средния. А най-вече не бъдете твърде алчни. Отделете времето си, тук сме, за да се забавляваме. Излизам с пари. Окей. И ако отидете до край, печалбите все още са доста високи. В режим на средна трудност можете да направите 82. В режим на висока трудност, 62 000. И в лесен режим можете да направите пъти, мисля, че от паметта е пъти 23. Ще проверим заедно. Да, ето, пъти 23. Но добре, наистина ви препоръчвам да не се притеснявате, да достигнете максимум до 7-та кутия и да изтеглите парите. Или дори да изтеглите парите по-рано, както сега. Ето, надявам се, че това видео ви е харесало. Препоръчвам ви да се забавлявате максимално, докато играете на Rabbit Road. Не забравяйте, че под видеото съм ви оставил линк за игра на Rabbit Road и също на Chicken Road. Така че, гмурнете се, забавлявайте се, спечелете колкото се може повече пари. И скоро ще се видим отново с видеостратегии.